Незаконно оръжие и боеприпаси са иззети от 62-годишен жител на село Иваново. Домът му бил претърсен вчера след сигнал. Полицаите намерили ловна пушка 12 калибър, 48 ловни патрона също 12 калибър, 50 грама барут и 13 гилзи, за които мъжът не притежавал разрешително. При проверка в имота на 57-годишен мъж от същото село са иззети два патрона 12 калибър. Образувани са досъдебни производства. От пресцентъра на областната дирекция на МВР в Шумен съобщават още, че през изминалото денонощие няма регистрирани пътни произшествия. Дежурните противопожарни екипи са реагирали на 5 сигнала. Потушени са пожари в сухи треви и храсти между селата Благово и Овчарово и в землището на село Векилски. Пожари в отпадъци край село Габрица и в землището на село Радко Димитриево. Малко след 7 часа сутринта вчера е прият сигнал за пожар в кумин на къща в Смядово. Пламъците са загасени с 100 литра вода, загуби не са допуснати.